Детелинда Лаклиев, който от година и половина не бе участвал на състезание, се завърна триумфално на ринга. Днес той записа четвъртата си победа на турнира в Добрич. На финала на държавното лично отборно първенство в категория до 60 кг, боксерът на клуб Мизи 80 Плевен победи по точки Елиан Димитров от Победа Бургас и завоюва златния медал. Веднага след успеха спортист номер 1 на България за 2009 година Детелинда Лаклиев сподели пред нашата камера каква е голямата му цел в бокса и какви са очакванията му за двобоя между Кубрат Полев и Кличко. Не съм се отказвал за миг от бокса, всеки ден съм в залата. Това, че не съм се показвал на ринга, не означава, че просто аз смених категорията. Дори 60 кг не е моята категория. Ми е по-тежко в нея. За моята категория 56 и мисля за Олимпиадата там да игра. Доволен ли си от играта си през тази седмица в Добрич? Еми да, минах през всички противници, нали, горе-долу, които стават за национално ниво, които са по-боксери всичките до един. И съм доволен, направих 4 мача, започнах да навлизам в тренировъчна форма и във форма, за която никога не съм гледал България. Нали, като винаги съм оптимист и искам да правим нещо голямо. В смисъл да играем навънка с добрите боксери и така. Но като цяло републиканско ми даде много добре. И първата среща, и втората, и третата, и днес. Това е. Добре, успешно играе с мене на финала момчето, но не знам кога ще ме би. Мисля, всичко това, което той го е направил, това е плод, където аз съм бил на лагери, учил се от мене и така нататък. Той играе навсякъде, постоянно по световни, по европейски, по турнири. Сега дори идва от турнир. И така. Сещам се, че на предишния републикански почти никой от съперниците не поспяваше да излезе срещу тебе и се получаваше доста неприятно за тебе, че да, се подготвяш, а пак в крайна сметка съперникът ти не излизаше на ринга. Така ли беше по-добре тази седмица, 4 здрави мача? Екстра, да. Аз това съм го казвал много пъти. То си има и такива поговорки. Когато фанеш и набиеш някой много на ринга, говоря, боксова игра, не е бой в улицата. Той много те уважава и повече не те се качва на ринга. Нито той си помага, нито помага на тебе, нито губи българския бокс от това нещо. Аз когато се кача на ринга и вчера имах едно малко момче, което беше, нали, доста стойностен боксер, може да го изфърва от ринга, да му вкарам супер силни удари и така нататък, но това е при мен, че аз винаги си паза противниците и съм толерантен към тях, играя доста добре. И сигурно това ги кара да излезе срещу мен. И накрая, като един познавач на бокса, какво да очакваме от големия сблъсък утре вечер? Значи всеки говори за това нещо, аз не мога да се нагърба с това нещо да кажа кой ще спечели. Много ясно, че съм за... Шансовете според тебе на Кубрат Полев срещу Кличко? Шансовете 50 на 50. Аз все пак не забравяме, че това е олимпийски шампион. Има 62 мача, това е Кличко. Много всички здрави боксери ги е победил, как или не, Кобрата, голям боксер, колега ми е, пожелавам успех, но това ще е много труден матч, не мога да кажа всичко става. Да, искам пожелава успех да стане световен шампион и това е, да напред.